Здравейте, хора! Аз съм Ванеса 127 и реших да снимам на една игра на име Потери. И в тази игра няма нищо особено, просто правиш сакси. Отгоре, ето тук, зажичихте, където има картинка с вазичка. Точно там значи къде са, кои са по-хубавите вази. Както виждате, моята ваза в момента е 4 от 5. Извинете ме, хора. Кашлям. И вижте, купила съм си доста картини. Ето така ще я направя. И саксията ми е готова. Сега ще я продавам. Не се излезе чак толкова малко, ама не беше им много. Така, я да видя да ми има за египтяни. За доста египтянски неща имам, за всички освен за това от 1000. Което точно не го искам. Какво? Купя това. Това. Тук има. И това. Реших това видео да е кратко. Ще направя една ваза и тази ваза. Но ако ви е интересно да гледате, пишете в коментарите. Направете си канал и не дейте просто да пускате клипчета, ако искате да пишете коментари. Не искам още. Купила съм си и друг материал. И общо взето. Ще направя японска. Едва се вижда. Не, тук ще сложа шах. Мога ли жълто да го направя? Уау! Това е готино. И ето, хора. Общо взето вазата ни е перфектна.
да продадем за горе-долу пари, ама. Поне ще струва нещо. И това беше, хора. Ако ви е харесало, кажете ми. И общо взето, това е от мен. Между другото, можете да си изтеглите това приложение, чисти ви телефона. Стартирани приложения, чистите от тук. Можете да си чистите памет, да си включвате всичко, вижте. Завъртането. Реално след 10 минути чак съм го направила. И довиждане, хора. Това беше всичко от мен. Аз съм Воден 127 и чао!